Отиваме да ядем най-хубавите мелби в Пловдив, които са до Бунарджика. На стената се казва стената и са едни от най-хубавите мелбички. Буквално ходим там, както сме деца. Те са отворени. Те буквално са там сигурно от 90 и коя година бяха, 90 и някоя. Не са променяли абсолютно нищо, нито качеството на мебелите. Нищо. И нито интериора. Едно и също си е винаги. Ето, минаваме отново през Бунарджика. Това е отдолу в парка. Супер готино. Днес е много слънчево. Бая жаричка, често казано. И още малко. Значи, то се води буквално от страни на Алеша. На Бунарджика това местенце. Доста е малко. Мисля, че хората не го знаят. Почти неоткриваемо. Но, за сметка на това, един път като открите и го опитате, друга мелба няма да ви хареса, честно ви казвам. Ще ви покажа. Значи, ако сте на тази част на Бунарджика, тук, сега буквално има ни стълбички, които водят точно назад това училище, Търговската гимназия, и сте зад Търговската гимназия. Минавате през тези стълбички надолу и трябва да видите тенис корта. Някъде надпис да ви кажа за улица. Да. Улицата се казва Никола Петков. Никола Петков, това е едно. То е 5 метра по-надолу. Мелбички. Здравейте! За мен може ли на ягода? Аз ще ми седна на макарон да си плаща и с нея. Къде седна? За мен, да. Много да. Оле, хора. Всичко свърши. Свършиха. Няма. It's finished. Сега да удря шугараша малко. Сега се почва фуд комата мощно.
И така, ние се наядахме. Сега малко на разходка да слегне мелбата. Но препоръчвам 1000% хора най-якото място в Пловдив за мелби, честно. Забравете всички други. Хайде! До скоро!